Айде, здраво вътре! Влади, там на втора. Траяне на От страна! Супер! Аре бе! Браво, Матей! Пети е там по-напред. До онова момче. Вите е 17 номер. Ейна вътре. Така стой. Айде по-бързо. Макс, широко. Така стой! Макс, широко. Атакуваме сега! Ти, Георги! Да не те лъжи! Браво! Пас! Добре! Пак така се подреждаме! Мати! По-близо там! Мати! До него! Да ни я дава! Внимавай! Да ни я дава! Айде, Марчия, тренира преде. Макс, слезна. Мати до него, да не тръгва! Айде. Тупа! Айде сега! Кой? Айде, сега. Опа! Аре!